Оля, като е огромен. Браво е Павка. Ето щипката. Не, това няма да е за щипка, то ще бъде за такова. Браво е Павка. Тирто е огромно животно. По него видяхме. Че го извадиш, бе, как няма го извадиш, си влакно. Не видях само как беше захапал, но май беше дълбоко глътнат. Сега банкети трябва да правиш. Чакай. Първата надежда е, че го видяхме. Да. Щом успяхме да го изморим, да се покаже, а пак взима аванс. Добра седица. 28 минути. Тук насам макаман да знаеш, дето в момента е събори. Ако можеш да го дръпнеш обратно посока, да се върти. Точно е тук накрая, където се дърпа в момента, има пълно с камъни. Да не легне зад някой камък. Акциите на Shimano Compre нараснаха значително. Да ни кажи сето на финала. Няма да го допуснем това. Имам предвид за пръчката ли? Че другата риба се окрути. Или го Дани сега да го канджоса, както беше тук на 2 метра от брега. Ние ще го извадим повторно. За левия мустак. Поне още един път да се покаже. Не, ме хвърти излизат. Разхожда се като цар. Ориентировъчно е около 20 на килограм. Как виждам? Може да малко повече, но ще разбера. Евентуално. Слънцето се показва. Искам да видя как е заточен. Блъкното ти, кое е цялото слус. Супер глава. Супер глава.
Искаш ръце да го хванеш? Той няма как. С щипката? Не си отворя устата. Дай с щипката. Да дръжам ли върцата малко? Али? Не, няма защо. Човек огромен съм. За спининг просто мечта. Не се дава. Не се дава. Какъв тос? Тристер на байвес. Закачен тук за щипката. Измъкнал съм го. Нещо малко реклама на Твистер. И това ще му е едно от последните влизания. Евентуално. Ай, сектира, сектира правка. Огромно животно е, браво е, че да ме настъпя бъде. Браво е, как си го яхнал като... Браво на животното, огромно животно. Огромно.